С този диск, с който се измерва скоростта на движение на кръвта, смятам, че много неща ще се изяснат в вашите проблеми и в вашите заболявания. Сега, първото нещо, което правим, това са снимки на някои човека, които в момента ги чиста върху малък диск, но може и върху който и да е от моите дискове да се изчисти от това, че той е пипан от много хора в самата снимка и има много информация и затова е добре да се изчисти преди да се започне работа. Вземаме една снимка, тук съм ги обърнал, за да не се виждат на кой са снимките. Взимаме снимката и я поставяме върху на диаграмата, с която ще работиме. Сега, първоначално е добре да се види каква е скоростта на кръвта, която излиза от сърцето, т.е. от аортата. Нормата е около 40. И както виждате, тук е 40. Сега може да видим и самата аорта. Тя също. И в края, значи тук по аортата няма проблеми, всичко е еднакво. След това е желателно да видим как е от дясната страна на ръката. Тук има малко отклонение, което е една единица, не е фатално. Проверяваме и другата. Тук е в норма. Проверяваме към главата, които отиват. Тук е в норма. Тук е също. И след това тръгваме надолу да видим към краката. И тук, както виждате, е с 10 единици по-малко. След това слизаме надолу и тук вече нещата са с 20 единици по-малко. Сега може да тръгнем и да търсиме, къде точно е блокажа. Тук е 40, имаме тук и тук спада с 30. Тоест тук е вероятно тромб или холестеролови плаки. Сега може да вземем един от тези свидетели за тромби и да проверим дали е тромб. Да, тук се оказва, че е тромб. Сега, тромбите са, със съжаление, два вида. Едните са от сираци, а другите са от пластмаси. Пластмасови тромби вече има. Така че може след това да се изследва, да се види какъв вид е и съответно как да се действа. Първоначално и може да се разбие тромба с това, което преди го има в сайта. Това е работа с червения лазер или с червената четка. Лазерната четка и червения лазер. Сега, другото, което търсиме, второто място, където е запушването. Тук вървим надолу. И ето го второто място, където е запушване. Тук на разклонението. Тук също може да проверим дали са холестеролови плаки. Не са холестерол, ето свидетел за холестеролови плаки. Или отново е тромб. Показва отново тромб. Сега проверяваме и другата част на тялото. Дали тук също има запушване горе. Тук в тази част, на разклонението и на двете места има. И след това тук го мериме колко е. Около 32. И след това търсим надолу дали пак имаме
Ето тук отново, значи и на двете места, тук и тук имаме запушвания, които трябва да се изчистят. Тези запушвания довеждат до болки, т.е. недостатъчно оросяване на крайниците и съответно болки и оттоци могат да се появят, всякакви проблеми, но трябва първоначално да се отстранят тези запушвания. Казах, запушванията се отстраняват с лазера, но това е временно, тъй като вероятно наново ще има, така че е хубаво да се подкрепи с някакви медикаменти. Сега ще проверим и как са и самите вени. Тук вече нормата е по-различна, нали, до към 30. Сега проверяваме вените. Тук си е в норма, тази ръка си е в норма, но тук виждате как имаме отклонения. Значи тук е в нормата, тук също има запушване. Ето виждате. И в двата клона имаме запушване. И тук вече може да търсиме крайните точки. Ето тук е вече много голямо запушването и стигаме до 5. Така че тук също сега може да се върнем тук да видим дали са тромби. Да, тук показва, че е тромб. Тук също и вероятно и тук надолу има тромби. Трябва да се намерят и да се чистят. Това е по този проблем. Сега един друг проблем, който е изключително важен, това е когато имаме недостатъчно. Ето ви, това е тук артерията, която тя си е в норма и тук проверяваме как е оросяването, как е за кръвоснабдяването на бъбрека. Този бъбрек е добре, но ето ви, значи тук виждате как тук е на 15, тук е на 10 и фактически този бъбрек не работи и съответно този човек, който ние разглеждаме в момента, той е на хемодиализ. Сега, тук по принцип, ето тук е разклонението от аортата, от главната е запушването и тук проверяваме дали е тромб. Ето показва, че също тук е тромб. Така че при намаляване на оросяването бъбрека ние не го усещаме, но при някои хора се появяват отоци, при други няма никакви признаци и фактически бъбрека, като няма достатъчно кръв, той започва да намалява своя обем и фактически престава да работи и се отива на хемодиализ. Така, сега ще поставим още една снимка, която да разгледаме самото оросяване в белите дробове. Значи гледаме тук пак как е нормата, всичко си е тук, до тук кръвта е в норма. И сега
Проверяваме тук. Тук е с 5 единици по-ниско. Идваме тук и с 15 единици по-ниско. Тук е с 5. Тук е с 20. Тук отново е с 20. И съответно ние може да видим къде е тромба. Ето тук дали е тромб. Да, показва, че е тромб. Тук е също и на третата също. Ще проверим сега и от другата страна на белия дроб. Да видим тук какво е положението. Ето тук също е на 15. Ако погледнем тук към края, се запазва. Значи тромба 1 в началото. Тук също е на 15. Гледаме тук. Също е 15. И тук. Значи тук фактически ето и тук е нормално. Тук малко като немете, ето го запушването и отново проверяваме. Да, показва, че е тромб. Тук също, че е тромб. Сега, това, което аз използвам при тромби, освен с почистването с червения лазер и четката, за да бъде все пак организма да се изчисти, тъй като то вероятно има на други места малки запушвания. Затова ползвам тромбопротект, който може да експериментирате. Това е, което смятам, че е изключително важно да се знае, да се следи кръвоснабдяването на кръвоносната система, къде има блокажи и на време да се премахват, защото след това започват в началото, разбира се, малки оплаквания, но ако не се открият и премахнат тези неща, ще започнат тежки заболявания. Този проблем с тромбите и холестероловите плаки не се регистрира при медицинските прегледи, така че това е изключително важно сами да можем да ги откриваме и да ги премахваме. По същия начин би могло да проследявате и запушванията в лимфната система.